Кузма, не ще бъдем почти толкова лаконични, колкото Марио Драги, но преди това все пак е исторически ден, защото днес, освен че говори за много важни неща за Европа, в които е и за България са много важни, Марио Драги представи новият дизайн, сега ще го видим, на новата банкнота от 5 евро, на която за пръв път, ето виждате, над петицата горе в дясно е изписано евро на български, а абревиатурата ЕЦБ, Европейска централна банка, на ивицата в ляво, която не се виждаше на този фотос. Трябва да кажем, че Марио Драги изброи поне 10 причини за това да има оптимизъм през 2013 година. Само ще ги изброя и ти ще кажеш, естествено, вероятно, негативен коментар. Доходността на дълговите книжа на държавите от Европейския съюз пада, CDS-ите падат, пазарите са нагоре, Eurostoxx е спечелил и се е повишил с 20% за 6 месеца. Волатилността на пазарите намалява, влизат нови капитали в еврозоната, което говори за доверие. Банковите кредити, особено в южните страни, нарастват, спира или поне намалява миграцията на влогове от юг на север. Баланса на Европейската централна банка се подобрява, търговските баланси на държавите се подобряват. И което е най-важното накрая изброено от него е доверието на домакинствата се възвръща. С две думи, най-важните подобрения, които действително са повод за оптимизъм, а именно облекчаването на дълговите пазари, ръстовете при фондовите индекси, подобряването на кредитирането, това всичко се дължи абсолютно и само единствено на Европейската централна банка, на нейните действия, на нейните обещания за действия. И по тази линия може смело да се каже, че финансовата система в Европа и икономиката на изкуствено дишане, което зависи от впускането на кислород от Европейска централна банка, не мисля, че това е повод за оптимизъм, а по-скоро за притеснение в дългосрочен план, защото ако се спре да се пуска този кислород, не се знае какви ще са ефектите. Да. Все пак, действително действа се, това не може да не се отчете, но не бива да се забравя, че всички тези позитиви, които ти изреди, имат пряка корелация с обещанията за наливане на ликвидност и продължаването на. Наливане на ликвидност означава печатницата на пари. Затова беше представен и новия дизайн на 5 евро, които, впрочем, ще се появят, ако не се лъжа, към края на февруари. Сега да видим пазарите как реагираха на тези думи на Марио Драги, Кузмане. Пренасяме се мислено в Съединените американски щати на Уолл Стрит, където сесията е в разгара си. Прави впечатление, че днес фондовите индекси са на зелена територия. Dow Jones 0,35% нагоре, 0,3% нагоре, S&P до 1465 пункта, след като експортът на Китай превиши очакванията. Разбира се, това се отрази на фондовите пазари положително. Думите на Драги за очакван растеж също се абсорбираха под някаква форма от пазарните участници. Ръст от 2,5% отчитаме при Ford след увеличение дивиденд на компанията. А първоначалните молби за помощи за безработни в Съединените щати през миналата седмица са нараснали с 4000 до сезонно изгладените 371 000. Очакванията на анализаторите бяха за спад до 361 000 молби. Прави впечатление, че имаме спад при потребителското доверие отвъд океана. Bloomberg Consumer Comfort Index се понижава до минус 34,4 пункта през седмицата до 6 януари от минус 31,8 пункта в края на предходната седмица. Най-големият месечен спад от август насам. Европа. Стара Европа и как завършиха днес фондовите сесията на фондовите пазари. Прави впечатление, че в Германия затвориха на червено с 0,16% надолу. Фуци в Лондон са съвсем леко над чертата. Как 40 също загуби 0,4%. Общо взето след достигнатият 22 месечен връх в Европа и днес данните от думите на Драги и Европейската централна банка, именно, че основната лихва остава непроменена, прави впечатление, че днес инкасираме леки загуби. Марк Спенсър груп загуби 0,9% след спад за продажбите на продажбите под очакванията на анализаторите, а Nokia скочи с 11% след добри резултати за четвърто тримесечие на миналата година на компанията. Продължаваме с една доста хубава новина, впрочем, за медията, за телевизията, за радиото България On Air. За втора поредна година телевизия България On Air получи отличие от българската фондова борса за медията с най-голям принос за развитието на българския капитал в пазар. На традиционната си ежегодна церемония борсовият оператор награди инвестиционните посредници, постигнали най-високи резултати през изминалата година. ТВ България On Air.
От името на телевизия България On Air наградата получи Таня Кръстева, водещ на икономическото предаване InvestBook. Призът ѝ беше връчен от съветникът на президента по финансовите въпроси Димана Ранкова. Успешната продажба на държавните пакети в енергийните компании е причината ЧЕЗ Разпределение България да получи наградата за емитент с най-голям принос за развитието на капиталовия пазар у нас. Българската фондова борса награди и инвестиционните посредници, постигнали най-високи резултати през изминалата година. Призът за най-големи обороти получи Корпоративна търговска банка, която е формирала оборот от над 340 милиона 123 хиляди лева, което е близо 20% от общия борсов оборот през 2012 година. Второто и третото място в тази категория заеха съответно Първа финансова брокерска къща и Централна кооперативна банка. Лидер по брой сделки за втора поредна година е инвестиционен посредник Карол, който е осъществил 25 287 сделки или над 18% от сделките на БФБ София, следван от Benchmark Finance и Elana Trading, са сключени по над 14 600 сделки. Посредниците с най-голям принос за развитието на българския капиталов пазар и тази година са два – Carol AD и KBC Securities България, които получиха наградите си от изпълнителния директор на БФБ Иван Такев. Инвестиционните посредници също се поздравиха с изминалата успешна година и изразиха очакванията си, че 2013-та също ще донесе добри резултати за българския капиталов пазар. Всички тези наши усилия са в крак с разбирането ни, че трябва да предоставяме инструменти, услуги, продукти, изключителен образователен сапорт и възможност за увеличаване на инвестиционната култура в страната. Така че разбирането за капиталовия пазар, продуктите с които се търгуват, да достигне до по-голяма широка палитра от потенциални инвеститори. Още в края на януари всички инвеститори на БФБ ще имат възможност да търгуват на борсата чрез мобилните си телефони, съобщи още Станимир Каролев. Това бяха пазарите On Air. Припомним, че точно в 21 часа започва шоуто за икономика и финанси Boom & Bust с тема социална ли е социалната държава, а междувременно денят On Air продължава.